Здравейте, днес ще ви покажа реставрирано радио Marek M465. Ето го. Да. Ето тук са какви са му лампите. Ето ги тук вътре, всичко е изчистено, шасито е почистено. Сменени кондензатори и добавен Bluetooth модул. Има флашка на него, радио и всякакви такива стандартни неща за 2023. Сменен плат. Подсветка добавена, тъй като старите крошки бяха изгорели, всичко е пребладисно, радиото е лакирано, изкурено и в момента е като ново. Така, сега включиме си го в контакта и от тук имаме мют. Спираме звука на тонколоната, нормалните неща и от тук се включва. Така, ето подсветката тръгва и Bluetooth модула. В момента сме на SD карта. Bluetooth модула може и да се прибира нагоре, да не се чупи за пренасяне. Така. Ето сега вземем си дистанционното. Може да се намаляваме както от тук и от тук, както с оригиналното. Само да намалим ето така. И от тук вече си пускаме звука, когато е загрело радиото. Ето го. Така. Имаме различни еквалайзери. Ето го. В момента сме на SD карта. И тук може да сменим песните. Ето. Така. Следващата функция. Bluetooth. Само да вземем на телефонче. Върна се автоматично, ето го. Така. Ето. Ходила, песню заводила про степного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Това е Bluetooth. Сега да видим FM-а. Вътре съм градила на антена. Сметнал съм кабел колко трябва за нашото предавателче, което е на някъде около 25 км. Така да видим. Ето го сега. Така. Само момент. Така, ето го и на радио. Това е. Благодаря, че гледахте и до нови срещи.